Доброто с първите за дени новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Президентът Румен Радев дава старт на процедурата по консултации с парламентарно представените партии преди връчването на първия мандат за съставяне на кабинет. Днес той ще проведе разговори с ГЕРБ СДС като най-многочислена група в Народното събрание. Заедно с това, държавният глава заяви, че няма да бърза с връчването на първия мандат с надеждата, че партиите ще постъпят разумно и ще преодолеят различията, за да се стигне до стабилно мнозинство. Няма да бързам. Консултациите ще ги провеждаме изчерпателно, да обсъдим всички тези кризи и възможности за тяхното решаване. Парламентът има да свърши много работа. И аз очаквам съответно и партиите да поемат своята отговорност и да не се допуска грешката на последният парламент. Когато помните, въпросът за властта, който съвсем не е маловажен, но някак се обсеби цялата дейност на Народното събрание. Вице-президентът Ириана Йотова ще се срещне в Загреб с представители на националната общност на българите в Хърватия и с ръководството на местното българско училище Иван Вазов. Ириана Йотова ще проведе срещи с Гордан Гърлич Радман, министър на външните работи и европейските въпроси, и с премиера Андрей Пленкович. Вице-президентът ще разговаря с ръководството на Хрватската академия на науките и изкуствата. През 2020 година страната ни изпрати дарение за възстановяването на сградата на академията, която пострада при земетресенията тогава. Германският президент Франк-Валтер Штайнмайер посети Украйна за първи път от началото на войната. По време на посещението му в район близо до границата с Беларус са се включили сирените за въздушна тревога и се наложи Штайнмайер да прекара около час в близкото бомбоубежище. По-късно на съвместна пресконференция в Киев, Штайнмайер и президентът на Украйна Зеленски заявиха, че са обсъдили руската заплаха. Държавният глава на Германия обеща страната му да предаде на украинските въоръжени сили допълнителна партида системи за противовъздушна отбрана, германско производство, във възможно най-кратък срок. Двамата президенти обявиха и създаването на програма за партньорство между двете страни на общинско равнище. Около 30 000 босненски сърби се събраха на митинг в Баня Лука, за да изразят подкрепата си за националиста Милодрак Додик. Седмица след изборите в Босна и Херцеговина, Централната избирателна комисия нареди повторно преброяване на бюлетините от вота за президент. Додик твърди, че е победил убедително опозиционния кандидат Елена Тривич. Опозицията на свой ред подчерта, че изборите са били манипулирани в полза на Додик. Очаква се Централната избирателна комисия да обяви окончателните и потвърдени резултати от изборите на 3 ноември и след това да започне да тече срокът за съставяне на правителство. Първо, новото тричленно председателство на Босна и Херцеговина трябва да бъде съставено в рамките на 15 дни. Прощаваме се с големия български режисьор Милен Гетов. Той е автор на над 1000 телевизионни филма, постановки и предавания. Най-популярни остават екранизациите му по романите на Богомил Райнов като Тайфуни с нежни имена и Умирай само в крайен случай. Поклонението е в църквата Света София от 13 часа и 30 минути. Православната църква отбелязва Димитров ден в памет на свети Димитър Солунски. Един от най-важните празници в годината. Според народните вярвания от днес започва зимата. Празнуват и всички архитекти, проектанти и строители. Честит празник на имениците. Новините в развитие следете и на сайта ни. bnetnews.bg. Следващата емисия новини е в 7.